Министър Стоянов призова българските компании, занимаващи се с военна индустрия, да бъдат по-конкурентно способни при кандидатстването за Европейския фонд за отбрана. Само за периода 2021-2027 година това са 8 милиарда евро на разположение. 2,7 милиарда от тях са за научни изследвания, 5,3 милиарда са за продукти и технологии в сферата на отбраната, за тяхното разработване. Само за 2023 година бюджетът е 1,2 милиарда, като от тях 72 милиона са насочени пряко и само за малки и средни предприятия, а 41 милиона евро са за финансиране на разработки за тъй наречените революционни технологии. Стоянов заяви, че български компании участват и кандидатстват с проекти за разработване на продукти и технологии в сферата на отбраната още от 2018 година. Не само участват, а имат и успехи сериозни. За периода 2019-2021 година 11 български компании в консорциуми са спечелили и участват по проекти, финансирани с близо 130 милиона евро, което поставя България на 14-то място сред страните членки на Европейския съюз и тези, които имат право да участват по финансиране от фонда. Форумът се организира от Министерството на икономиката и индустрията, а участие в него взеха представители на Европейската комисия, на научно-изследователските и браншови организации, на университетските и академичните среди и на бизнеса.